И здравейте хора, ние продължаваме с моята поредица, а именно играя Brawl Stars, не знам си къде. Днес ще играе на диван. Да, както чувате, съм на диван. Ако искате още такива видеа, се абонирайте на канала и дайте един лайк на това видео. Чакайте, че аз снимам глас. Така. То вече английския евент изтекал. В тази котка. Като скин на кит. Шоу, да, чакай, то не моля го играме. Не знам. Аз ще го играя. Колко да знаме този диван. Сте купи ми такова. Не знам. Те от всякъде ми идват. Не, аз съм дет. Yes. Това се изжага. А то ги е уръв за една пипа. То Франк мисля, че беше много. Не знае. Хайде, обикни итата. О, не, мечката, не! Бега от мечката. Ще убия. Добре, убия. Добре. Има плюс 2 купи. Айде, сега ще убием и то. А то Франк е най-слабия, който съм виждал. Аре, 4 купи. О, не! Това беше як мод. Да, вече сме си на нормални стардропи. Така. Нека сменим героя. Викам аз. Така. Не, няма да игра. Стоя. Няма да игра в Фейсбит. Ще игра с... Аз ще игра в това. Така имам як скин. Аз сега ще играя Трил Шоу. Ту. Моя умря. What? Как те го убих, бе? Да, бе, брат. Добре, че моя игра е с колото. На мен не ми си играе на колото. Тия, че той е добър. Ето го спраут. Хайде. Мира. Добре. Так. Точно отрови обаче.
Не. Айде. О, на 18 000 купих, получавам лечен рестарт. Супер. Ще поиграя още малко. Нека почваме. Воу, чакай, аз не гледам играта. Така. Брат! Не бе, моя си издаде, о боже, колко е просто. О май гад! Бягай! Не! О, добре. Много мрак, като моите са много прости, брат. Три отбора сме. Ще два. Значи. Бате! Как то шит? Толкова бързо си постъпава, брат. Браво на Мохан. Браво, маля, Ханк е много щупен. А тара е най-слабата. Стигаме за мен та повъртя, бе. Майка ти. Така не. What the fuck? Моя беше обладан от това Лио. Не, аз съм дет. Стига, фърлама! Паси повъртята, брат. Толкова ли повръща тая? Правда, аз сега ще игра с Ханк. Проблема е, че нямам Лио. Лио е щупена. Но... Не! Took my skimpy. Не, бало ми спука. Айде, вирай. Опа! Но ако искате, мога да играе Brawl Stars и има челендж, ако искате. Я забрал бързо. Пак кемпи то, мама. Не! Оставе! Кой ми
ми сложиш това око. Брат! Бафи мизерния Али. Да, бе. Ау. Да, бе. Учи стар дробтя. Да, от не си струваше. Това е тъпяста. Така, ми говоря за това да днешното видео. До утре ще измисля какво да е следващото нещо, което игра. А от мен, чао!